дете е едно от милионите деца, чието живот е погубен в резултат на Холокоста и нацистското преследване. Така, а как се казва? Можеш ли да прочетеш името? Моника. Моника, само първото име. Ивон. Синайда, това дете е едно от милионите деца, чието живот е погубен в резултат на Холокоста и нацистското преследване. Ивчо. Госпожа, как се казваш? Анита. Това дете е едно от милионите деца, чието живот е погубен в резултат на Холокоста и нацистското преследване. Точно така. Госпожа, Ели. Адо е това дете? На 15 години. Това дете е едно от милионите деца, чието живот е погубен в резултат на Холокоста и нацистското преследване. Айде, Мартин. Това дете е едно от милионите деца, чието живот е погубен в резултат на Холокоста и нацистското преследване. Така, можеш ли да се справиш да прочетеш името? Хаим. Собствено име Суини. Сун. Да, добре. Малко е трудно с имената, но се справяте. Тук играт. Така, и сега, деца, кажете ми, кое дете не видяхме? Не видяхме Ане Франк. Сега специално ще се занимаем с Ане Франк, живота й, и тогава ще продължим с писането на